Gloria ab Ionitium Rex. Благодаря ви, боляри и царегорци. Бог даде това, което искахме. Без кръв, Загоре пак си е наше. Върви при Белгун. Утре ще се надбягваме чак до Загоре. На всички боляри ще дам 100 крачки преднина. 200 можем. А на мене колко ще дадеш? А на тебе... А на тебе... Господарю, Доминик чака. Ти нареди след коронацията. Чак в Загоре ще идем. 3 дни ще яздим, все е поле. С тебе като равни ще се надбягваме. Почакай малко.